И здравейте хора, ние сме Hard Gaming и днеска снимаме на Counter-Strike Nexon, тук сме на и... как се казваше? Да, Бърни или Ивукс, той е също член на това, както всички знаят, защото ние... ние сме Hard Gaming и днеска играем на Counter-Strike Nexon Zombies. Тук играем на едно много яко модче. Опа, фак. Аз ще бягам. Опа, фак, аз малко умирам. Не, аз не, че не съм сам. Пари някой да говори с мене, защо винаги съм сам? Помощ! Какъв помощ? Стига е! Аз ще седя при моите, има интересно. Няма защо ги носиш насам, бе. Къде те стигаме? Не! Аз му скачам на тоя на глава. Добре. Но се да се респауна, дами и господа, да се респауна. Да, ще се респауна. Беги. Не. Използвай си с 5 или 6 са хелвай. Аз се респаунах. Те са захабени тия точки, тъй че... Аз нямам патрони. Майко ще умра. Грамадата. На 9, ти се шегуваш. Аз се скрих тук при нас. Килякът ненормален в момента. Не, бяги. Моите крити, ма не. И ето той е най-силният от всички. Респаун. Също така искам да ви поража, тази игричка е много хубава, може да си крафтвате айтами, можете да играете с приятели, можете да играете на шелтъри и разни глупости. Тоест шелтъра, там си билдваш, вдигаш скилсове, строиш бази и целта е да убиеш босове и да издържиш макс дни. След това има зомби сценарио, което е... Което ние играем в момента. Ама не, нашето е друго. Нашето е Lost City, т.е. ние имаме рундове. Тук трябва просто да издържаме вълни, но има и места, където не трябва да издържаме вълни. Т.е. просто вървим напред, убиваме зомбита, чупим стени и убиваме босове, което е най-хубавото. Още така има Bot Team Deathmatch, знаете сигурно какво е, има Team Deathmatch, има Deathmatch, има Gun Deathmatch, това с хора, има зомби херо, има зомби мутант и в тези, ако си купите, т.е. печелите ги просто е така, понякога печелите, едни неща, с които можете да си избирате какво зомби да бъдете, когато ви превърнат в зомби. Иначе зомби сценарио, зомбитата са ботове, както виждате. И това с една граната ги изби всички. Да, този с който говоря от първия път му се падна едно от най-силните оръжия в играта, поне допреди, защото сега има много нови оръжия. Да, помпата. Да, че как ти са пада огнената по... Да вървим двамата, че умирам море. Къде си? До тебе съм, пред тебе съм. Картишата! Чакай, да Взех аре, сега следвай. Чакай, как да се махна от нея? Виж, елай тука. Умрях. What the fuck? Боже, бач. Застанах на едно място и умрех. Той е бач професионалиста. Това чакай, май мога. Да, мога. Пак я имам. Къде да застана? Ами там, откъдето аз май трябва да бягам. Да. Пак застанах на едно място. Защо бе? Не. Извинете, че ми сече, просто тук е много лагаво. Да, има 1 милиард зомбита. Именно. На 6 кръв. Аз те гледам, я отиди там, където искаш да заставаме с това. Не, чакай, ако оцелея, ще отида. Съгласен. Респаунах се. Да, добре, гледам. виж, ей тука. Слагаме си, ако искаш, слагаме двете картечници и почваме ги мелим. Сега пак ли ми е картечницата в мен? Не. За това ще е трудно. Давай! Давам. Това е много гадно просто.
Значи, Айде, нашата голяма да зомби, айде. продължим с ревивала, значи има много нааднати неща, просто играта е много трудна, затова ви казвам аз, тъй като не съм я играл от 2014. Просто гледайте клипове, ревивели, защото аз не мога да ви го обясня много добре. Гледайте, много ще ви изкефи играта, с който говоря, казваш, че е тъпа и че... И обаче ще ви се наложи поне половин час да изчакате, за да ви си пусне игра. Да, и също е много бъгава. Не знам дали на вас ще ви е бъгава. Просто си го пускате и то спира или ви излизат някакви неща. Страхотно Но някой. продължавате и накрая ще успеете. Не садвайте, защото тук садна. Нали? Какво? Спомняш ли си как вчера садна? Заради Да, защото не можех да я пусна половин час. И той е в момента попнат от мене, аз я играя общо, имам 200 часа игра. Аз имам около 2. Цъкни ръ! Чакна. Ей! Нищо, че се... С грамадната съм. Ама чуй, нищо, че се изхъби едно от най-ценните точки в играта, но как ти да Все е. едно. Има много. Да, май имаме по 20, аз имам май 30, защото съм... Аз имам още май 40. Ама те имат различно, има, за да възстановяваш, както тук ще направи с една игра. Аз сядам с картечницата, идвай до мен. Чакай, аз трябва да си купя. Айде, аз съм седнал. Става забавно. Яма попази. Какво да те пазя, бе, аз умирам. Добре, аз умрях. Да. 5... Аз си къртя. Как се става с това чудо, ако ми е тайна? Добре, бе, какво стана? Пак с копчето, с което си седнал. Сега ще го гледам. Човек, аз не мога да седна на едно място да си седя, нали, разбираш. Гледай. Аз не мога да стана и 5 секунди прав. Ама стой където и да си... Просто стой. Където си застанал там. Стоя, ама те ма заобикалят и почват да ме бият. Еми пак ти като целиш вдигаш левели. Добре, тази игра няма ли скоро да свърши, много ми омръзна вече толкова време. Аз би трябвало съм го взел вече това за киловете. Не, абсолютно да съм го взел. Добре, хора. Имате мисии, които като ги изпълнявате ви да, дайте ми също така. Имате и клан, който имате семейство, може да намерите семейство. И много често, ако изпълнят някой квест, ви дава награда от него, защото те са много хора, да кажем, в едно семейство. И като изпълнят квест, нали? Гонзалето направо ги спука. Аз човек веднъж получих огнено оръжие като един. Значи беше много яко. Някой ми даде 30 огнени кутии от тия пичовете. Защото аз бях в едно семейство и там минаха един квест преди много време. Имах 30 такива. Имах 30 кутии за огнени неща. И просто ми се падаха супер много. И така се взима тъпата кутия за това. Еми семейството, защото семейството като изпълнява квестове, всеки квест си има награда определена и всеки от членовете на семейството го получава. Какво ли не може ли ние да изпълним някакъв квест? Може, ама те са огромни квестите. Какви са, то какво представлява? Просто не цъкай, Ра. Не цъкай. Прекалено са силни, нямаме смисъл. Аре, бе! Някакъв го даде, бе. Ела с мене сега този път, ела с мене. Защото ако съм сам, ще умра много бързо. Виждаш ли ма къде съм? Чакай, сяла при мене. Къде при тебе? Ти къде слизаш? Ти си стар. Да. Убий зомбито. Ей, тук сядам от тебе. Не, ей тука, бе! Ти си много прост, бе! Ей тука са сяда! Ей, тук. Не тука, защото сами пречиш на моите крушуми. Нали минават през тебе, бе? Ама или на гледката си. Абе, ти си ги оправи.
What the fuck? Остава, човек. Еми тия си хвърлят главите. Защо? Ми така, защото тия зелените, едни зелени хора. Да, едни грамадни такива. Не бе, не грамадни, ни тънки зелени. Те си Да, наистина. Да. Макар че аз умирам. Дигам лево, yes! Пусти ми едно зомби. Трябва да дигна. Какво? Къде умрях, бе? То си е хвърлил главата по тебе. О, харесва. Не! Стани! Не, такъв е живот. Ти респаунна ли са, бе? Не. Аз няма да респаунна. То си има златната картишница. И да, това не е златно, това е картечицата на Нептуна, ако говориш за Сиси Лорд. Да, аз имам такова оръжие също. Какво? Имам такова като прилича на картишница. Подобно е на такова, само че с барабан отдолу. Виж, това си го включваш и погледни какво прави. Да, аз имам специална енергия, която ми всяка някакви шипове ми включва в това. Завиждам ти, брат, завиждам ти. Аз мислех, че е тъпо, ама то ми се падна това. И го използвам като супер якото оръжие. Ще имат специален ефект, включват си такова. Те се включват едни лазери, жълти, както тук що, ако тия, които ми гледат клипа са видели. И супер много зомбита ги избива и просто е много интересно. Как се включва? Аз не знам, аз човек съм го печелил много пъти това оръжие, но винаги просто не мога. Тя защо се респаунва постоянно? Защото трябва да се респаунат. Имам преди за наши. Гледай какво става при това? Ако то оживи, аз съм банан. Рун файлет. Но ти без това си банан. Бог да рече. Нямаш проблем. Никой да не дава. Ама той то още даде. Кой даде, бе? Човек не иска. Къде отиваме сега? Къде отиваме? То всички сме с картежите. Много там, ама то спът седи отстрани на мене, а не точно пред лицето ми да ти виждам големия гъс. Ела тук при мене. Виж аз къде съм в ъгъла. Скачам. И хубаво и там съм. Тук да заставаме. Да. Значи аз да застана и така. Не бе, тук застани, бе! Някой е сложа днес. Той умря, хора. Изстреляха, ама! Че се шегуваш! Как умря, бе? Човек, ще видиш на клипа, значи аз почвам да ги стрелям и някой хвърля главата и ме изстрелва надалече. Да играем нещо друго, това не е нормално. Да бе, скоро някой ще му мръзна да се дава точки. Вярвай си. Те нямат безкрай точки, само още 100 рунда. Абе. Усещам, че ще трябва да спра клипа скоро. Да. Леле, брат. Тая игра разбива просто. Много е досадна в момента. Такъв е живот. И затова аз винаги избягвам да игра на този мап. Ужасен е. Що? Защото виждаш, много е труден. И е тъпо, че повечето си дават поинтове просто и така, като знаят, че нямаме шанс. Защото имаме 2-3 силни макс, а то ние другите измираме като една. Гонза Си Лорд, това са ни силни. То Си Лорд и... Не. Форд Перфект. Да, общо са 3 точно. 3 мощни имаме и то че... Да. То сток са рейд с пистолет. Гледай го, нищо не прави. Никакъв шанс. Да, за купи пистолет, бе, той няма ли си оръжия? Това е бебешко с пистолет. И наши измряха и остана Аз само честно това. казано... Остана само този човек. Гледай какво става зад него. Какво прави? Не може да го скъса. Аз човек, честно казано,
Не. Никой не дава полоса, не давайте полоса, не давайте. Много полоса, не давайте. Молете ми, Yes! Yes, боже! О, спечелих нещо. Аз нищо не направих, па спечелих нещо. Не, бе! Отново. О, какъв това мап, бе. О, този мап ми е любим, хора. Това ще бъде много хубав мап, но ще го спра до някъде и ще снимам наново, тъй като клипа ми ще стане много дълъг и аз просто не искам. Боже. Това ще бъде... Поредният странен мап. Оф, този го мразя. Кой мразиш, бе? Това мап. Що? Ще видиш защо. Добре, бъгнало ми се и в момента гледам Зомби Паник Дракикс. Знам го, ето сега се оправи. Виж ми скина, човек, аз някакъв нов скин. Става ми тъмно. Всичко ми е черно. Защо ми закрихте очите, моя любов? Аз да си купя помпата пак. Давай! Това е целта тук, каква е целта? Хвате на всичко. Аз нямам пари за да си купя патрон. Давай. И сега ще влезнат 1 милиард, нали? Да, човек сега се приготви, тук ще бъде болезнено. Да се кача някъде. Най-добре, брат. Чакай, Ела с мене. Не мога да се кача. Не мога да се кача. Паркур! Да, няма нищо. Зомби! Добре, интересно. Майко, идват! They coming for us! Аз ги почнах. Ама сега идват големите батки. Дедво. Аз съм се приготвил с патрон. Чарч! Опа! Кучика! Правиш, че тъпли си. Ей, така се прави! Не се прави така. Елате ми, бе, елате По ми! принцип са си тук, какво хубаво е пушваш. Давай! Се умира. Пушваш. Какво правиш, човек? Аз съм 12 левел. И какво? Колко си 12 лева? Моята техника е супер хубава. Защото, знаеш ли колко много пари имам сега? 25 000. Не знам, че аз тук си. Фарме като ненормален на тази врата. Не. Тая помпа е уникална, че. Комбо 14. Тая помпа разбива. Отиди като убивам всичко. Именно това е много силно оръжие. Мале! Сега ще ви докарам силните батки. Добре, айде, докарай. Аз тук измерих половината свят, ти ги докарай. Ама, ти трябва да дойдеш това да го щупим. И защо аз? Защото всички трябва да дойдем, за да го щупим. И хубаво ли? Ние всички сме тук на вратата. Защото сте прости. На това, вижте къде го целяе. И сега всичките идват при вас. Да, забелязвам. С Богом, чакай, ще ги Взех гледам. купър. Те дават доста поинтс. Какъвто? Да, той е слаб. Какъв слаб аз? Ей, то се Бягай. Нямам патрони, бе. Любимото ми. Любимата ми част от всичко. Взимай. Почвай ти. Килнах! Килнах някакъв. Бързо, килнити. Защо бягат, бе? И убихме единия. Сега бием по синия. Макар че той пушва нашия. Не! Бягай. Аре, пушве! Чакай, бием се с този синия да го убием, бе. И аз килнахме го. Отивам за патрони и идвам. Това е много забавно. Имам 353 патрона, идвам. На това ще стигам с удоволствие. Идвам. Тук мале, какво ме леста. И да, хора, това беше за епизода. Ние бяхме Hard Gaming. И сега веднага ще снимам още един. Защото, да. Бързо. И до скоро ще се видим след малко, както знаете.